колкото прецениш, че трябва да изправиш на тебе, прави го и на мен. Стана супер според. Супер. Аз съм пари, няма съм това. Важното е, че разбрах ли. В тази чаша, където сипваш сега. Давай към мен. Майко. Огите гледат. Моята рутина за ранно ставане продължи и тук. Обожавах да си направя сутрешното кафе и да отида на плажа, да седна на пясъка, да гледам морето, да съзерцавам всичко, което е около мен, а то е толкова прекрасно. Да медитирам и просто да бъда благодарна. Няма да лъжа, че тук доста наруших режима си на хранене, но пък от време на време се опитвах да приготвям по някоя друга купичка с кисело мляко и плодове. Обичайната закуска, която хапвам у дома. Често обичам да добавям чия или овесени ядки, но в случая разполагах само с това. Не пропуснах закуската, която си приготвяхме всички заедно, а в най-честите случаи това бяха принцеси. На втория ден от престоя ни тук решихме да посетим любимият ни плаж Силистар. Бяхме тук последно преди 5 години и мога да кажа, че това е едно от най-красивите места по Южното ни Черноморие, но това, което ми направи доста лошо впечатление, беше факта, че имаше страшно много изхвърлени отпадъци по плажната ивица, което не мога да разбера защо се случва. Въпреки това, природата тук е уникално красива и някакси река Силистар, която се влива в морето, образувайки лагуна, а от другата страна зелените гори на Странджа планина, заедно с скалните образования и прекрасното синьо море, рисуват картина, която спира дъха. Обядът на плажа ми напомни за детството. Филия хляб и каквото има. В нашия случай песто, домати, зелен лук и сирене. От това по-вкусно няма. На мен лично поне ми е страшно любимо. След плажуването дойде време и за готвенето. Избрахме да направим един от любимите специалитети на Славие, а именно хабанеро с моцарела и бекон. Ако решите да правите тези чушки, предлагам ви да си изберете бекон, който е нарязан на малко по-дебели парчета. В противен случай може да си скъсате нервите, защото доста се разпокъсва, ако е по-тънък. Закрепяме всичко с помощта на клечки за зъби. В нашия случай използвахме такива от шишчета, които нарязахме на по-малки клечици. Бучваме около 3 такива, за да е стабилно и печем в airfryer, фурна или пък на скара. Защо не? Нямаше как да се разминем само с чушките и решихме да направим прясна паста, понеже разполагахме с такава в хладилника. Запържихме чесън и лук, както и кайма. Към нея добавихме томатено пюре и се получи един доста богат и вкусен сос. След като бяхме готови с богатия ни сос, сварихме и прясната паста. Подредихме масата този път вътре, тъй като беше малко по-хладна вечер от обикновеното. И понеже ни се получи доста паста, решихме да направим втори вид с морски дарове. В нашия случай с кариди, които почистихме добре и запържихме леко в масло. Разбира се, една богата салата винаги трябва да присъства на трапезата.
Макар че вечерта беше по-хладна, облякохме топли дрехи и отидохме на плажа. Запалихме огън и си направихме едно лакомство, което съм гледала само по филмите, а именно маршмело на клечка. Толкова вкусно ми беше, не бях яла никога нещо подобно и в интерес на истината се радвах като малко дете на цялото това преживяване. На следващия ден беше малко по-хладно, тъй като през нощта валя. И това беше единствения ден, на който не успяхме да отидем на плаж, но пък решихме да тръгнем по красивите пътища на Странджа, които ни отведоха към красиви гори и приказни създания, като тези стърнички. По пътя вървяхме и се любовахме на гледките, които се откриваха пред нас. А пътят ни отведе към тракийското светилище Бегликташ. Мястото представлява композиция от огромни мегалитни камъни, подредени с култово и астрономическо значение. Смята се, че е било използвано за ритуали, жертвоприношения, гадания и почет към Слънцето и великата богиня майка. За ръка на жената, която ни посрещна там, след разходката по скалните образования, трябваше да посетим дървото, което се намира точно на поляната до скалните образования. За него хората казват, че ако минеш през склоните му или се докоснеш до него с искрено желание, то може да ти отнеме тежестта и да сбъдне молбата ти. В комбинация с свещената атмосфера на Бегликташ, дървото се възприема като жив посредник между човека и божественото. В полеви условия. Ще сложа малко гореща вода и ще сложа студена. Вода разпълняваме. Мая. Аз не обичам да ти говоря. Толкова да имаме. Да. Макар че свали на всички като... Чуете какво правим? Това е тесто за пица и то най-лесното, което може да си направите. Вода, сол, мая, малко зехтин и брашно. Месите и това става уникално. Къде е лоботна сега? Тук. Да, събери ги малко, те ще се раздуят нагоре. Дай ми още зехтин. Браво, Николета. Много си яки. Много си яки. Сега трябва да чакам да... Много мисля. А другите? По другите. По другите. В другата купа. Или, ти там ги умеси, тук ги раздели. Да. Ага. Ами надявам се да се стане, нали, защото все пак правя без везна, без нищо е така на око. Май. И май, да. Нашият импровизиран инкубатор за студено време и никакво време за пица. Много добре се получават, гледай. Баяса на духа. Докато тестото втасваше над тенджерата с гореща вода, Слави приготви и любимите свейски пържоли, които обичаме да сервираме с неговия специален сос, който приготвя с запържен чесън, с масло, магданоз. Слагаме и джинджифил, когато имаме, в случая нямахме, но пак не беше драма. И тайната съставка – мед. Ако обичате комбинацията сладко и солено, препоръчвам ви да опитате рецептата един път.
Вдъхновението за нашата пица вечер дойде от тази джаджа, която наричахме пицарка. И честно казано, това чудо пече пицата за няма и 5 минути. Отдолу е с каменна плоча, а отгоре има рилтан. И нещата се случват много бързо, а крайният резултат изглежда доста професионално. Много закуска след плажа. Успяхме да посетим Ченгенескиле, малко рибарско селище на Черноморието, където традицията среща съвремието. Дървените къщички, лодките и мирисът на солена вода те принася директно в живота на рибарите. Освен автентичната част, комплексът има модерна зона с уютен ресторант, кафене, арт-инсталация и детска зона, където можеш да се забавляваш и да се насладиш на нови визуални преживявания, като гигантския калейдоскоп. За любителите на активния отдих има водни спортове, като уейкборд, водни ски и лодки, така че всеки може да намери своята доза адреналин. Тук ви показвам малко кадри от къмпинг Адлиман. Последно бяхме тук преди 7 години и честно да ви кажа, толкова съм изненадана колко добре се поддържа мястото. Има бани, тоалетни, кухненско пространство за тези, които нямат обособени такива в кемпера или караваната, а са, например, на палатка. А най-големият плюс е красивата природа. Нямаше как да пропусна и кадри от прекрасната семейна каравана на нашата приятелка, в която имахме радостта да прекараме цяла седмица и където се чувствах толкова уютно и толкова у дома. Имаше много елементи в нея, които ме очароваха. Толкова собственоръчно правени неща, нещо, което ценя с цялото си сърце. Мястото определено успя да ме вдъхнови за това един ден да си имаме наша собствена каравана в именно този бохо стил. Краят на лятото настъпи тук, с безкрайното синьо, любимите хора, дълги и солени дни и вечери потънали в смях, с красотата, която се крие в малките и простички неща, които напомнят за сладостта на живота.